въпросите. И така или иначе трябва да изчакаме малко, е хубаво. То ще да започнат да се събират малко хора. Може би докато чакаме да кажем, че Иван отсъства по уважителни причини, за съжаление, защото е пострадал при инцидент. Не, само това казваме. И благодаря така да се представите, може би. Може да му пожелаем бързо оздравяване. Да, със сигурност. Който като мен, Мария, Петя, Калоян и аз съм Жустин. И ще направим тази дискусия като първа дискусия, защото предвиждаме цяла серия. Другата седмица по това време ще направим дискусия за програмирането на 26-ти, за маркетинга в епохата на изкуствения интелект. И със сигурност нещата се променят страшно драматично. Аз наистина съжалявам, че Иван го няма, защото мисля, че до някъде с Калоян бяха на две различни позиции. Но първо искам, може би, кажете си вие, и тримата сте членове на дизайн журито, специфично Мария тази година е за първа година модератор на това жури, за което много се радвам, че приема. Благодаря за поканата. И искаш ли да се представиш първо ти, после и вие двамата, макар че хората мисля, че повече ви познават? Да, аз съм Мария, UI UX дизайнер и също така съм лектор в Нов Български университет, преподавам дизайн на много млади ентусиазирани хора и съм много щастлива от този факт, понеже виждам в тях много потенциал и това е от мен. Супер. Калояне, давай ти подред, не по старшинство. Добре, аз съм директор на екипа на продукт дизайн екипа в Payhawk. В журито съм от доста време и съответно ентусиазма ми за изкуствен интелект като цяло е супер огромен, защото поне за мен е нещо, което ми помага много на ежедневна база. И ми е интересно да разбера дали това е също и при останалите колеги. Така и при другите. При другите ли е така, Петя? Така е. Даже днес като си мислех за примери, доста смешни имам, но после като стигнем до това, първо да кажа коя съм. Петя Савова, занимавам се с дизайн и реклама от 20 години. Обиколила съм най-големите рекламни агенции в София и накрая си направих своя собствена, която бачка само с фрилансъри. Всички сме си хоум офис, по вили, по морета, курорти и така нататък. И се занимаваме с identity, илюстрация, веб и видеопродукция и анимации. Супер. Преподавала съм 6 години в Softune и Photoshop и илюстратор. Много обичам студенти, всеки ден срещам някой, на който съм преподавала. Много е вълнуващ живота. Аз се опитвам да видя коментарите, защото виждам, че някой оставил коментар. Малко трябва да говорим. Да, много добре, ще викаме. Благодарим за фидбека. Мерси, Цонев. Вече 8 души гледат, което вау. Надявам се, че ще се получи супер интересна дискусия. Добре, вие работите почти на и същи неща, макар че си имате различните специализации. Исках да ви попитам, първо, днеска ползвахте ли AI? Колко пъти? На път, докато карах, проверявах, защото има лонг COVID и още имам симптоми, които са свързани с обонянието. През повечето време нямам обоняние и от време на време се включват само гадни миризми, като мъжка пот, мърша, канали, пушаци и така нататък. Тези survival миризмите. От много време се опитвам да разбера как се нарича това състояние и вече имам отговор, но не го запомних. Така че ще се върна после пак да си го прочета. За Mental Health си проверявах сутринта. Писах description пост за Instagram. За дизайн? За дизайн го ползвам повече за ресърч фазата, защото за съжаление не работи с ChatGPT-то, с Midjourney, а работи с DALL-E, което
за първоначално нещо да ти извади окей, в момента обаче после, като почнеш да му пускаш корекции, за да рефайне имиджа, вече става пълна катастрофа. Така че накрая пак си отивам в Midjourney или в Photoshop, като трябва да си свърша нещо, или в Illustrator, ако е типография. Но в ресърч фазата стратегически, също когато правиме дигитални стратегии, за бранд идентичност стратегия, също за таргет групи, всякаква информация, която имаш нужда, много по-бързо стигаме в днешни дни до нея, независимо дали туториал ще ми трябва за нещо, как се прави. Нещо ми се бъгва като експортно PDF от Illustrator, да разбера какъв е проблема. Някакви неща, които могат да спестиш време, върши чудесна работа. Добре, супер. Мария? Аз също го използвам ежедневно по една или друга причина и за съжаление и аз в колата по някой път, но за да ми пише имейли, най-често много ми помага. Но между другото сега разбрах, че ще го ползвам и след като приключим нашата дискусия, за да разбера проблема с обонянието и как се лекува. Аз го имам същото. Ще ти го кажа. Към едно такъв проблем и се чудя, няма ли да мине, няма ли да се случи нещо и трета година не минава, но явно и аз ще разбера. Ще ти кажа после какви са методите, защото и това го питах. Явно има някакво решение, да. Добре, а за работа? За работа, да, сега шегата на страна, разбира се. За работа го използвам най-често за писане на имейли. Страхотна работа ми върши, говоря му, прави го страхотен полиран имейл. Тръгва веднага, докато съм на път, особено. Иначе за генериране на изображения не, със сигурност там не се получават нещата, но имаше много интересна дискусия с студенти и всъщност те ми казаха, че го ползват много за критично мислене. И аз си направих също експеримент и му казах, просто на макс го поширах да видя какво ще направи и даде интересни резултати за визуални елементи. И мен това много ми хареса, така че и за критично мислене по някой път, когато вече съм изморена или нямам нужда креативна мисъл в точния момент, ми върши също страхотна работа. Не го очаквах, изумих се и съм щастлива. Аз поне съм на платената версия и много съм го чоплила да научи начина, по който мисля, по който оперирам, по който искам да говори агенцията ми, когато трябва да пише нещо, дали ще пише стендъп. В смисъл, много е обучен. Това, което иска да кажа, че има голяма разлика между платената версия и обикновената версия, защото много по-задълбочен на информация можеш да получиш в платената, така че бих посъветвала хората да си вземат тази версия. Заслужава се. Даже за медицински цели има още по-премиум версия, където... Ти ползваш ChatGPT? Да. И аз. Аз съм го пренебрегнала доста напоследък, но аз не съм дизайнер и ще се фокусираме върху това. Калуян? Аз в интерес на истината съм много тежък потребител на Gemini и на Perplexity. Защото проблемът ми с ChatGPT е, че ми халюцинира или ми дава неактуална информация. Докато Perplexity и Gemini са по-добре свързани с интернет и проверяват факти и са малко по-реалистични от към информация, която е up-to-date. И съответно това ми е просто ми беше интересно какво ползвам, но Gemini пък другото нещо, за което ползвам, там има едни, както са в ChatGPT, custom GPT-тата, много лесно можеш да си направиш твои пресети, агенти или нещо, като там те са ги кръстили Gems, които имат къстъм инструкция, къстъм достъп до някакви APIs или нещо друго, за да могат да се информират от документация или нещо друго и пак те да са много специализирани, защото те имат конкретна задача. И затова ползвам Gemini. Perplexity по-скоро за ресърч работа отново и неща, които са свързани с вярна информация, а не с генерирано мнение. Иначе day to day най-много ползвам изкуствен интелект за генериране на текст, за обобщаване на текст, за общо взето най-вече за съмарите. Включително и за срещи, неща, които мога да споделя с аудиосъобщение, да нахвърлям някакви записки, които ми след това той да ми обобщи, ако има нещо да мога да поправя много бързо, а не да го пиша сам на ръка, защото
И общо взето диктуването на ап ми е по-бързо от писането на клавиатура. Добре, но вие сте дизайнери и тримата, а пък говорите, че го използвате повече за друга работа. Има ли неща Така. конкретно за дизайна, не? Ама много голяма част от дизайна е да си свършиш работата преди това. Исках да го кажем. Добре. Да, защото преди да почнеш да седнеш в програмата и да правиш дизайн, добрите дизайнери прекарват няколко часа, някой път дни, в които ресърчват, гледат, събират този образ, който после ще излезне. Той се оформя преди да си седна на компютъра. Ти в главата си вече, независимо дали ще правя уеб или ще правя илюстрация или нещо, аз съм прекарала няколко дни и съм събрала от всичкото, което съм видяла, всичкото, което съм си изговорила с ChatGPT по темата, защото мога да търся нещо конкретно, което е метафора. И искам да ми намери, например, визуализации с тази метафора. Защото, например, ако влезна в Pinterest, няма да ми извади толкова бързо нещо. Или ако търся някакви конкретни реклами, в които намери ми реклама, в която не знам си какво, много бързо ще намери тази информация. Добре, при вас ли е така? Че планировката и организацията преди визуалната част всъщност са много по-важни, отколкото финала, който всеки един вижда накрая. Той отнема най-малко време, може би 15-20% от всичко, което се прави. При мен за дизайн дори е малко по-лимитирано, понеже на мен работата ми е свързана толкова с визуалната част, с психология, която е по-свързана с по-нужна да разбера истинските ми клиенти какво ползват. И затова изкуственият интелект да ми го генерира не е много полезно, но пък е полезно да ми обобщи патърни, които още нямаме добро решение за тях. И съответно, общо дето го ползвам аз също за Desk Research, но не е такава дълбока фаза. Но друго приложение, за което ми е бил супер полезен, в края на миналата година правихме едни vision видеа изобщо за това каква ни е визията за отделни части от продукта за цялата 2026 година. И съответно там за много кратко време трябва да много така с замах, буквално за 3 дни, трябваше да покажем визии за 3 агента в продукта ни, но така много смело. Единия Travel, другия Procurement, другия Financial Controller, които общо дето какво си представяме да се случи изобщо с тия агенти до края на годината. Съответно там не ми е важна толкова частта за генерирането на контент, така да си помогна най-бързо да направя по-истински прототип. Дори затова трябваше да генерирам изображения, които е сега като си сканирам картата и нещо как я разпознава, съответно за да мога да направя реална карта, която е с дъми данни, а не истински, но за сметка на това изглежда като истинска, с ожулвания, с псевдоистинско Acme банк лого. Съответно, това нещо ми отнема 30 секунди, върсъс да го правя с часове. Или да търсиш в Image банка, за да си намериш снимка. Да, което съответно ми помага за 3 дни да бустрапна някакъв процес, който иначе, ако не го енхансна с някакви такива помощници, ще го правя много повече, много по-дълго време. Добре, а какво мислите за това, което се наводни в интернет напоследък с генерираните от AI изображения, които всеки с лекота създава и всеки стана дизайнер, както на времето всеки стана фотограф в момента, в който хвана телефона, който може да снима? То винаги е имало в дизайна една категория аматьори, които са, в смисъл, като се върнеш 20-на години назад, в смисъл тези хора са си съществували и тогава. Но това, което искам да кажа е, че от една страна се дава възможност за фън на обикновения човек, който не е завършил университет и ходил по курсове и така нататък, да се забавлява. От друга страна, на брандовете много по-евтини им излиза да си направят вътрешен екип, който да им бачка на Canva, дето е безплатна, няма да плащат Photoshop или Illustrator. Дори да плащат Canva, тя ще бъде други програми и така нататък. Но в един момент това, което се случва, редовно клиенти ми звънят и ми казват, дигиталната ми агенция ми пуска предложения, които са супер тъпи,
то си личи, че е писано с AI, трябва ни сценарии, дават ми сценарии писани с ChatGPT, в смисъл това е абсолютна безсмислица, защото ти какво точно искаш да кажеш. Те повечето хора дори не знаят как да си зададат въпроса, за да получат отговора, който търсят. И това, което се случва всъщност е, както има много хора, които го ползват, това прави едно разграничение с професионалистите, защото сега те са търсени много повече заради крафта и заради това, че окей, ние имаме това ефтиното, обаче искаме за този проект да си поръчаме Петя да ни направи нещо, защото искаме това нещо да изпъква комуникационно, в смисъл независимо дали е Петя или някой друг. Това отваря възможност не само за фрилансери и за такива по-малки проекти, които не са на flat fee, дето нали, задължително си в тази агенция или в конкретно студио, но прави разграничение за мен между крафт и между нещо, което е малко като конфекция и от-кутюр. Да. Така ще го кажа. Въпросът е дали доколко това няма да направи много голяма пропаста между бизнесите и ще остави също времено вероятно голяма част от бъдещите дизайнери без работа. Какво Аз не мислиш, Мария? смятам, че ще оставим истинските дизайнери, професионалистите в областта, както и Петя каза, без работа, защото сега много по-лесно се разграничава и кой може и кой не. Ние толкова вече сме се наситили и дори хора, които не се занимават, не пипат компютър през ежедневието си и знаят, това е с изкуствен интелект и го показват. Тоест, щом обикновеният човек прави такава разлика, професионалиста просто изпъква толкова много и бива още по-търсен, ценен, дори устойностен по-високо според мен. И това и за брандовете работи също. Абсолютно, да. И на мен дори ми харесва, че до някъде това се случва, защото то ще е още година-две, може би, хората ще се пренаситят и ще спрат да го генерират толкова много. Сега е като детско увлечение малко. Всеки генерира, всеки изправи карикатура или нещо подобно, лего играчка, много трендове станаха с промптове, но и това ще мине. И дизайнера ще остане още по-нависоко ниво. Единственото нещо, за което наистина аз много се изкефих, беше един клиент, който не можеше въобще да комуникира, не му се получаваше, не можеше да обясни точно какво иска. И явно с неговия си чат се разбираха и просто беше промптнал нещо и го даде като задание вместо думи. И се получи интересна визуализация, защото той каза, аз го генерирах с AI, но така ми беше по-лесно. Вместо думи да промптне нещо и почна по него вече да обяснява, явно му даде една база. Не ми се беше случвало, нали, често. Наскоро Вучо ми от Норвегия в момента в България, който е дизайнер, бил е на Starbucks в Щатите, senior art директор, години е бачкал за този бранд и чудесни дизайни прави. И това, което каза той е, че това, което се случва в Норвегия в момента, че адски много е намаляла работата. Поради тази причина клиентите сами си правят някакви неща, свиват си бюджетите и вика, редовно мене ми пускат нещо, което е AI и ми казват, искаме да се снима същото с типография и така нататък. Да, нали, да е такова, да е нали, за малко пари, така че това е проблем. Аз с клиент, който ще ми каже какво ще ми мърда мишката, не работя. Защото аз никога няма да разбирам неговия бизнес, така както той не разбира моя и нашата работа е заедно. Една колаборация между двамата. Ако аз седна да му казвам как да си върши работата по неговия бизнес, той може да фалира. Нали, малко го има това, че нали, обикновеният човек е такъв, той дизайн е нещо лесно, тук ще го направи за 3 минути и пак се върна на тези, дето ги е имало преди аматьорите, защото аматьорите също могат да бъдат клиенти. И ние попадаме на тях. И наша работа е да поставим границите и да кажем,
окей, айде да намерим друг начин да работиме, защото ако ти ще правиш тези изображения и ще искаш аз да ти ги повторя, няма как да се случи. Трябва да намерим друг начин, по който да седнем, да изговорим и да свършим работа. От една страна да поставиш границата, че ти си професионалиста и работата ти не е да си изпълнител, а партньор, екип, който работи заедно, и другото го забравя, като се сетиш ще го добавя. Добре, въпросът е обаче, че вие говорите със самочувствието на хора, които са утвърдени дизайнери, водещи дизайнери, затова сте и в журито. Обаче как да го погледнем това, всичкото, което каза, от перспективата на един начинаещ дизайнер, който не може да каже на клиента не ми пипай мишката или ние ще го правим в колаборация и клиента настоява да е по даден начин и този човек и всъщност клиента най-вероятно търси бюджетно решение. Как ще можем да се справим с тази ситуация и въобще какво ще ги учим те млади хора? Според мен ще ги учим на същото, което и в момента ги учим. Има неща за дизайна, които независимо от AI, защото AI е един булстър на продуктивност. Ти ако не знаеш какво да правиш с него, нали, резултатът ще е точно толкова ужасен, колкото и ако нямаш булстър. Тоест, ако аз не знам какво да правя с илюстратор и някой ми генерира нещо директно с илюстратор, ако аз не мога да му кажа какво трябва да генерира, резултатът пак е също толкова ужасен. Ако аз не мога да работя с илюстратор, ама там нещо мърдам инструментите и се опитвам да нагодя нещо. Може би ще е малко по-добър, може би ще се подобрява във времето, обаче ние ако не разбираме от типография, ако не разбираме от светознание, ако не разбираме от композиция, ако не познаваме историята на изкуството, изобщо какво се случва в рекламния свят, успех, нали, да направим нещо, което е по някакъв начин гениално. И съответно, според мен, дизайнерите, които в момента се учат, не трябва да се учат на последния нов инструмент или да се притесняват какво може да генерира Gemini или какво може да генерира Midjourney, а трябва да разбират това, което те го генерират и трябва да тренират мускула да промпват по-добре, за да резултата, който е по-смислен спрямо от тази композиция, цветознание, изобщо дори може и да е на фаза още ресърч. Кое е това нещо, което ми трябва и кое е това нещо, което не ми трябва? Кое е това нещо, което ще ми говори на аудиторията, кое е това, което ще й въздейства, защото инструментът за мен никога не е бил важен. Дали работиме в Photoshop, Illustrator, Affinity, Figma, Sketch, се тая. Въпросът е къде на мен ми е най-бързо или на компанията, в която работя аз групово е най-бързо. Иначе инструментът е просто един помощник. В момента аз искам да добавя към неговото нещо, което мисля, че е много важно. Колкото и да си добър на една програма, ти ако не си свършил работата да знаеш базата на дизайна, ти няма да изкараш добър дизайн, защото това е просто програма. Ти си този, който я управлява. Нещо ми напомня, което каза преди малко, за история на изкуство и така нататък. Ние сега имаме супер много тулове, това, което нямаме е знание. И трябва да се върнем назад. Типография, цветове. И то не само дизайн, мода, кинематография, философия. Как да мислиш? Има чудесни книги и семинари за креативно мислене. Защото дизайнер, той е multifunctional person, той не е просто човек, който работи на компютър и прави нещо. Той, ако няма супер богата креативна култура и изградена естетика, и тук няма значение за колко години опит имаш. Защото познавам дизайнери, които имат по 20 години опит като мен и дизайните им са потресаващи. И това е защото на времето, в началото, когато започваш, това е момента, в който трябва да почнеш да изграждаш тази естетика. И тя се изгражда чрез трупане на база данни, чекмедженцата в мозъка. Да напомниш тук от модата, от история на изкуството, да сложиш типографията, да сложиш илюстрацията, вектори, стилистики. Това е много хубаво и много вярно.
Но ме отвежда към един много важен следващ въпрос. Онзи ден ми се обади един друг член на журито и казва, кога ще закриваме конкурса, защото сайтовете, скоро няма да има сайтове, няма никой да ходи по сайтовете. Защо не каза по-рано да затваряме? Защо ви кажа, ще я правим тази дискусия? Истината е, че хората през различните агенти и AI софтуери получават страшно много информация и вече наистина основната функция на сайтовете ще да дадат информация и има хипотези, аз не съм съгласна с тях, но ги слагам на масата, за да ви провокирам, които казват, то въобще няма нужда от дизайн повече. Какво значи няма нужда от дизайн? Няма нужда от сайтове или няма нужда от дизайн? Защото това са две различни теми. Да, няма нужда от сайтовете такива, каквито са в момента, защото просто те няма да бъдат посещавани. Да ги спрем за един ден да видим дали няма нужда от тях. Разбира се, но дългосрочно. Каква е алтернативата според този човек? Алтернативата е, че цялата информация се идва от изкуствения интелект и няма нужда от сайтове. Кой ходи да чете сайтове или някакви форуми или някакви неща, като съвсем скоро през всичките там... Шопинг маняците, например. Да. Той Google се опитва да спре хората да отварят сайтове, защото им ти предоставя на първата страница всички резултати, вече и се ама сайтове точно не са умрели. Google се опитва това да го прави вече от десетки години, да консолидира и да затвори максимален брой потребители в техните услуги, изобщо на тяхната начална страница. Добре. А хората, които просто си правят някакви сайтове с сайт билдъри и едновременно просто един човек си прави, им усещано, че се връщаме в епохата, когато един човек си прави сайта, нали, изцяло. И това е страхотно. Не, това разбира се, че не е страхотно. То не е спирало да има такива хора, които сам, нали, правя сайтове ЕОД. Това исках да кажа покрай студентите преди това, особено за дизайн. Честно казвам, за инженерите и за програмистите съм малко по-негативно настроен за това, доколко там начинаещите инженери ще имат трудност. За дизайнерите точно обратно, защото в момента като дизайнер аз мога да имам и идеята, но мога да имам и инструментите, лесно си го направя. И преди 20 на години, когато на мен ми се наложи да уча и програмиране и други неща, за да мога да си изградя визията и резултата да е такъв, какъвто аз искам. А не да разчитам, че ще е такъв, какъвто някой може да го реализира, защото ако в момента е малко по-лесно, нали, да се получи това нещо, преди 20 години не беше. Те дори браузърите имаха различни стандарти и правейки едно нещо в един браузър, то изглеждаш малко по-различно в някой друг. Или на операта, тотално друг. Съответно, от тази гледна точка, честно казвам, аз мисля, че сме облагодетелствани като дизайнери, защото възможността да направим и да моделираме крайния резултат е много по-достъпна. Летвата да получа нов сайт, дори приложение е много ниска, което не смятам, че е лошо. Добре. Мария, ти смяташ ли, че ще учим студентите как да пишат промптове? Да. В даден момент започва ли вече това да е нужно? Опитват се, да, Figma от миналата година, когато пуснаха Figma Make, сега те се опитват, искат да направят нещо, но то е толкова лошо като резултат. Това, което се опитват, не може на два екрана, един да е с едни цветове, другия да е с съвсем различни, те не кореспондират един с друг, така че може би за брейнсторм става до някъде за много малко или просто за съвсем различно мнение, но има време, докато се изчисти. Огледайки от перспективата на UI. А ти получаваш ли често студентски проекти, работени с Canva, например? Не им разрешава. Не им Аз разрешава. го казвам още от първия ден, казвам хора, аз не съм фен на Canva, просто му казвам съвсем искрено, защото... Защо? Защото Canva какво прави? Не им дава нищо, то прави много неща, най-вероятно. Не знам всички функции на Canva и не съм задълбочена да ги знам. Там не можеш да модифицираш нищо. Не може да ги научи на дизайн. Не може да ги научи на дизайн, и на спорване също. На собствен анализ. Не може да се приема всичко на готово. Тогава те не развиват никакви способности за напред, да станат наистина дизайнери.
И смятам, че в допълнение дори за всички перспективи как трябва да се учи един млад дизайнер, той или тя трябва да използва времето си и да ходи по изложби. Дори да седне човек на една пейка и да погледне сградата на среща, също може така да ти отвори съзнанието толкова много да си кажеш, аз къде спах 2 дни? Къде отидохме ние? Дискусията за изкуствения интелект, пък вие постоянно връщате на там, че хората трябва да имат богата обща култура. Как да им го обясним на младите? Всичко тръгва от физическия свят. Ние сме родени и живеем тук. Пренасяме някои неща по доста по-интересен начин в дигиталния, но тръгва от физическото. Не можем да се пренесем само в дигиталния свят, да сложим каските и VR очилата и да живеем така. Поне така смятам. Абсолютно съм съгласен. Това, което исках да споделя, е, че за мен е един нов инструмент, който може да помага за някои неща по-добре, за други малко по-добре все още. Обаче е нов инструмент, така че дали трябва студентите да учат как да пишат промптове 100%. Даже няма, дори честно казвам, това не е нещо, което някой ще ги научи. Това е нещо, което те сами трябва да се научат. Защото това е нещо, което, както и с дизайна, ние експериментираме, тестваме кое работи, кое не работи, дори нещата, които не работят, понякога ни харесват по техния си особен начин, точно за това, че са странни, уникални. Така че това е нещо, което всеки човек би трябвало да тренира със себе си. И най-якото е, че той, понеже е свободно отворена реч, дори може да го правиш и докато шофираш и телефона е на рекордва аудио. Но съответно нещата, които са част от физическия свят, като история, цветознание, композиция, типография, те няма да се променят. AI няма да ги промени. Може да ни скъси пътя и да ни лиши от нуждата да разбираме как работят, ама някой не ги разбираме как работят, каквито и промптове да пишем, ма колкото и добри да сме се научили да пишем някакви неща, няма да имаме мускула да разберем. Дали да прецениш това, което ти е дал, например, Gemini или ChatGPT като пример, ти не мога да прецениш дали е добро. Да. И това, което исках да кажа, че писането на промптове е супер важно умение, обаче изисква и друга основа, която всеки може да вземе и AI няма да я замести. Има и нещо друго, че писането на промптове не е направи ми сайт за продажба на дрехи. Най-вероятно резултата на какъвто и да е инструмент в този свят, както и ако кажеш на един инженер или дизайнер направи ми сайт за продажба на дрехи, ще ти предоставят отвратителен резултат. Защото, както Петя каза, то е колаборация. Иска разбиране на бизнес, иска разбиране на цели, иска разбиране и колаборация какво стои зад това сайт за продажба на дрехи. Дали са спортни, дали са официални, дали са за младежи или за всяка възрастова група. И съответно, generic промптването в това отношение генерира и лого за компанията, която се казва еди как си. Обаче, ако имаш идея, искаш да стигнеш да ресърчваш, да разбереш каква символика искаш да инкорпорираш там, изкуственият интелект може да е брилянтен помощник. Да, просто трябва да питаш. Имах преди много години една лекция в Софтуни, която беше на тема колко тъпи въпроси трябва да зададе дизайнера, докато стигне от първа среща до предаване на материала към клиента и колко не трябва да се притесняваме да питаме, защото как да си свършиш работата, когато ти не разбираш какво целиш. Защото ние не сме артисти, ние изпълняваме конкретни функции. Конкретна комуникация, която независимо дали ще е сайт или ще е статична форма, дали ще е постер или ще е презентация, ти трябва да кажеш нещо по най-краткия, по най-ясния, по различни начини. Но нещо друго исках да добавя, Калоян много хубаво върна към този преден въпрос. Ще говорихме за партньорството. Работата ни като дизайнери, тя не е само да сме дизайнери, там има много човешки отношения и адски много психология. Как да помогнеш на клиента, да го фанеш за ръката
и да стигнете заедно, когато не знае. Като виждам, например, имах един клиент, който адски пасивно-агресивно се държеше в началото и като трябва да свърши нещо такова, изригва и аз бях така, казах на акаунта ми, мен това ми прилича на човек, който когато се страхува, става пасивно-агресивен, защото всъщност не знае какво искаме да свърши. Фани я за ръката и просто й помогни и оттам нататък отношенията станаха други. И ще го вържа към още нещо. За младите дизайнери беше ти въпроса как може да им помогнем. Да си научат нещата, материала, да гледат туториали, да са любопитни и да задават въпроси. Да не направим това. Ти ми даваш това, например, това е изображение. Обаче защо ми го даваш? Какво ти харесва в него? Какво не ти харесва? Да зададеш всичките въпроси, за да може тебе да ти е ясно какво да направиш. Най-голямата грешка е да ти дадат задача и ти да не зададеш никакъв въпрос и да седнеш да работиш. Това гарантира едни 20 варианта корекции, защото вие не сте си ги изговорили нещата предварително. Ние това, което правим в Шете, независимо каква задача дойде. Винаги има една първоначална фаза, в която ние гледаме референции и гледаме посоки. Такава ли е посока или в такава да го направим? Може да дам повече от две. А не да седнеш да правиш лого или да правиш сайт на база какво. В смисъл ти не знаеш стила на другия човек, не знаеш какво харесва, може да не ти е пуснал референции, например, на сайтове, които го харесват. Или ако ти е пуснал, аз ще си направя кой съм така, кажи ми от този сайт какво ти харесва. Защото може да е цвят, може да е шрифт, може да е заобляне на снимки. Може да е една картинка на начална страница, абсолютно. Сайт и нашата работа е да си зададем тия хиляди въпроси, за да ни е ясно. В този смисъл аз разбирам, че не сте песимисти за бъдещето и не ви е страх от AI. Или? Не. То бъдещето е на критичното мислене. Да, така че не е страх от AI. Докато слушах сега толкова много неща и аз исках да кажа половината ги забравих също, обаче това, което според мен е много важно да се научат студентите и младите дизайнери като цяло, е, че дизайнът е процес и не е само направи ми лого, направи ми сайта, защото това е резултата. А зад резултата има много неща, които трябва да се случат поетапно и ако те пропускат процеси, то накрая резултата ще е никакъв. А ако ние вложим всички процеси, тогава има повече шанс да се доближим до нещо по-истинско. Но да, според мен няма да е скоро това да ни замести и много време ще трябва и път. Но интересното е, че в моите лекции аз се опитвам да накарам студентите да има много дискусия. В началото не се отпускат толкова, защото явно не са свикнали на такъв начин на общуване, на говорене, да го разкостим този дизайн, който виждаме и да започнем да работим тогава. Но виждам, че с времето се отпускат и нещата се променят и стават много по-добри. Не е толкова труден процес, ето както и вашия клиент просто е бил хванат и му е бил показан правилния път. Виждам, че и при моите дизайнери е така, но трябва да се покаже правилния път. Да, и аз бих добавила също като гледат неща, да се опитват да ги анализират. Защо това е направо, просто добавям към това, което каза. Това беше едно от нещата, които ми минаха през главата, че анализа е много важен, защото той формира всъщност дизайн мисленето и критичното мислене. Точно така. Ако ние просто стоим и гледаме този лаптоп, няма със сигурност да стигнем почти до никъде. Ние трябва да хвърчим навсякъде и да сме отворени към всякакви. И да се пробват различни варианти. Не да направиш една визия. Аз винаги съм казвала, че на посредствения дизайнер и на добрия дизайнер драфт изображението им е еднакво. Разликата е, че добрия ще фане и ще го цъкне тук, ще го пробва, ще го естества, а посредствения ще го остави там на ниво драфт и... Аз често ги питам дали са тествали дизайните си, защото ако приемам, че правя дизайн за мобилен, за приложение,
И всъщност те казват, да, ние правим на компютър. А ти видя ли го на телефон как изглежда това нещо? Някои така се почесват, на други казват, да, даже го дадох на други хора, толкова много неща оправих след това, все едно не го бях правила. Така че да, тестването наистина е също толкова важно, колкото и всичко останало. То си е част от процесите, няма как без него. Да, и при положение, че не всички хора са на Mac, да можеш да видиш реално цветовете, най-малкото да помоли клиента да си го погледне на телефона, защото дисплея му е на телефона е много по-добър от на скапаното му Lenovo, дето всичко изглежда сиво. Да, добре. Или каквото и да е. Или каквото и да е друго, да. Добре. Искам сега вече да ви върна в качеството ви на жури на конкурса и следващия ми въпрос е как вие бихте гледали, реагирали, оценявали? Вие бяхте и в миналогодишното жури. Имаше ли такива сайтове, които бяха по някакъв начин дизайни и не само надушихте или видяхте, избода ви очите, че ползваме AI? Как реагирате в такива случаи и какво после бихме дали като съвет на тази годишните участници, които смело така цъкат с AI и правят сайтовете си? Аз не се сещам за нещо конкретно в момента, което така да ме проболва толкова, че добре. Може би аз съм имала такова щастие. Да, защото те се разпределят. Да, разбира се, аз нямах нещо толкова. Аз искам да си споделя наблюдение, защото имах такива много примери в двете крайности. В едната крайност имаше един уебсайт, в който всичките изображения по статии, то мисля, че по-скоро бяха малко в стил новинарски, макар че не беше новинарски уебсайта, но новините, които въпросният бизнес си публикуваше, всяка новина си имаше генерирано изображение. И тия всичките изображения бяха в различна гама, различна палитра, различна стилистика. Едни приличаха на снимки, други бяха псевдоилюстрации, едните бяха... В смисъл просто там нямаше толкова много ми избода очите, че си направих труда просто да карам назад до момента, в който започнах да ползват изкуствен интелект и съответно преди това резултатът също беше кошмарен, но без изкуствен интелект. След това резултатът беше кошмарен, но с изкуствен интелект. И това беше едната крайност, на която обаче, в случая аз обаче не оценявам изкуствения интелект, аз оценявам критичното мислене на някой зад тях. И понеже на някой летвата му е била много ниска, аз оценявам тази креативност много ниско. Понеже ние като част от дизайн журито оценяваме и креативността. От другата страна имаше един пример, който беше брилянтен. Всичките изображения беше съвършено ясно, че са генерирани с изкуствен интелект. Обаче всичките бяха перфектно консистентни. Имаше един и същи герой, който беше в различните си изражения, различните позиции, но всичко беше брилянтно изпипано консистентно. И съответно, в този момент пак мен не ме интересува, че някой не си е играл това да го рисува. Мен ме интересува, че някой си е направил труда това да го направи адски последователно, но толкова адски последователно, че ти е ясно, че този човек е изгубил супер много време или екип зад вебсайта да продуцира резултат, който на мен ми е такова кеф ми да го гледам. И пак отново, изобщо не ме интересува какъв изкуствен интелект го е. Мен ме интересува крайния резултат. Креативен ли е? Супер креативен. Имат уникален герой, който върви из сайта. Последователен ли е? Адски много. Вързан ли е с бранда? Да. Направено ли е по начин, по който си изпълнява целите за този сайт? Да. Супер! Браво на екипа, който е ползвал изкуствен интелект, защото за резултата на тази работа не е изкуствен интелект, който е свършил работа. Не е изкуственият интелект се е сетил да каже, аз може би трябва да ти направя последователно картинките на сайта. Добре, значи ти си толерантен към използването и като цяло мислиш, че това е нагласата на цялото жури, защото мисля, че те първо предстои малко по-задълбочено и между вас да го изговорите, когато Мария събере журито. От досегашните ми разговори мисля, че не бих казал, че говоря от името на всички. Да. Защото има колеги, които, честно казвам, доста негативно се направят, когато видят генерирано изображение, понеже нашето око е толкова тренирано, че ние от 2 метра ще видим малко по-голямата компресия в JPEG файла. И по същия начин, със същото това око може да разпознаем, че едно нещо е генерирано. И това го разпознават и младите хора, които нон-стоп са бомбардирани с изкуствено съдържание. Но пак за мен
лично разликата е в качеството и дали нещо се изпълнява резултата, а не как е генерирано. Това е като да водим разговор, това изображение дали е по-хубаво, защото е направено в Photoshop или е по-хубаво, защото не е направено в Illustrator. Добре. Аз съм абсолютно съгласна с Калуян. За мен е важно дали се изпълнява функцията и дали изпълнява по красив визуален начин. Тези две неща са ми важни. Няма значение по какъв начин. И от друга страна, кои сме ние да забраняваме AI? Смисъл, нека хората ползват каквото им е нужно, за да си свършат работата. Ако са си е свършили добре, супер, ще я оценим по добър начин. Ако не е компромисно, нали, ще имат малко по-ниска оценка. Добре. Нашата работа оценка не е забрана. Да. Също виждам, смятам се, че някои хора по-скоро се дистанцират от такъв тип работа, защото някакси се чувстват все едно не е правилно, не го приемат в собствената си работа и някои от тях се дистанцират. Аз лично не съм от тези, защото смятам като вас, че трябва да се толерира добре свършената работа, но Това, което съм забелязала, че хората, които имат против, са тези, които не ползват. Да. Това са хора, които не са направили опита да отидат, да видят и ти с твоето чат GPT, тук си проверяваш всичко. Викаме ми, фани и провери и ти. И някои от тях, като го направят, им свършва някаква работа. Следващата стъпка, да се адаптира. И обикновено е, нали, по-възрастни хора. Резистентност винаги има. Към всяка нова технология има чест. Конспиративни теории, тук ще дойдат роботите. Добре, ти очакваш ли, Калуяне, че тази година ще има все пак повече проекти с използвали и изкуствени? Със сигурност. Със сигурност, защото това не го определяме ние. Той трябва да си е тръгнал от години още, така че е нормално всяка година да има повече и повече неща, които се създават с помощта на AI. Подозирам обаче, че като всяко нещо ще се увеличава и качеството. Понеже ти искаш проект си да е успешен, а не да е ефтин. Но има и бюджетната част също, защото един сайт, в който има супер много снимки, които трябва да ти влезат по различните категории, ти ако трябва да ги купиш от Shutterstock или от Getty, цената е една, ако си генерира дизайнер, със сигурност помага за коста, но мисълта ми е, че смятам, че индустрията върви в посока на това да се подобрява. Дали подобрява, то е така TikTok цикъл. В един момент оптимизираш едни неща за цена, а в следващия момент ги оптимизираш за качество. Добре. Така че сигурно с първата вълна ще я сега да намалим цената, защото е възможно и по-бързо. Следващия ще дойде, ама ние всъщност имаме по-амбициозни резултати, независимо какъв е уебсайт. Добре. Какво, защото трябва да вървим към края на нашия разговор, какво не ви попитах, което ви е много важно? Те предварителните въпроси бяха много, ние така сладкодумно, времето мина бързо. Какво ви е важно да кажете по темата? Пък не го засегнахме до момента. Имаше един въпрос, какво е полезното и какво не е полезно. Да, какво да. Аз мисля, че това по някакъв начин го изговорихме, но разбира се, ако искаш да кажеш... Чула се какво липсваше и как точно беше формулиран въпрос, че имаше нещо интересно. За кои неща бихте го препоръчали, за кои не? Но аз мисля, че това доста го Може изговорихме за ресърча. Може би друг въпрос е бил. Да. Нещо друго, което беше важно за вас да кажем в контекста на дискусията? Че бъдещето е позитивно. Аз мога така да се изразя. За младите дизайнери бъдещето е позитивно, само трябва да горят в това, което правят. Все повече и повече, много силно да горят. Да се обграждат също така с хора, които също се интересуват не само от техните неща, но и от съвсем различни, да черпят опит от всичко наоколо. Да не си стоят само в телефоните, може би. Дай Боже, това да не се случва често, да. И ние също, вероятно, покрай тях. Ти нещо за финал?
Аз бих обърнал в малко друга посока. Притеснявайте се за бъдещето, дизайна ще бъде канибализиран в някаква степен от изкуствен интелект, защото ако живеем всички в комфорта, че то едно светло бъдеще ни чака и сме ето така, и то не идва, най-вероятно никога няма и да дойде, така че притеснението е хубаво нещо. Хубаво е да ни боли, хубаво да ни е дискомфортно, хубаво е да се притесняваме това бъдеще ще го има ли, защото това означава, че днес може да работим за него. Иначе може да си И да не спираш от друга страна да се развиваш също. То е точно това. Да не спираш, защото ако ти е много комфортно, спираш. Да. То винаги е било така и без AI, и с AI. Ние също сме били в моменти, когато сме напредвали и сме горяли. Тогава също не беше светло и позитивно. Станало е, защото ние така сме го направили да стане. Аз мисля, че е до хора. Именно, да. Защото има такива, които не спират, независимо колко години, а има и такива, които просто си правят комунизма някъде и остават на някакво ниво. И то при дизайна има едно нещо, което е регресиране. Защото ти като не се движиш, при това не си в трендовете, много бързо можеш да остарееш. Много нещо, което искам да добавя към младите дизайнери, е, че ние много често работиме с хора, които нямат нашата естетическа база данни. Те не знаят какво е модерн в момента. И ние много често трябва да се връщаме назад, да се срещнем по средата с клиента. А не дизайнерите много пъти, като излезе някакъв тренд, искат сега да го направим този дизайн да бъде точно по този начин. Сега ще е супер яко, ще го предложа на този клиент, ама този клиент не е стигнал още там и съответно ти губиш цял проект. Заради желанието си просто да направиш нещо. Ако ти се прави нещо в тази стилистика, направи си го, служи си го в портфолиото, не е нужно да имаш клиент за това нещо. Добре, имаме обаче въпрос от публиката, така да се каже. Златина пише във Фейсбук, за което благодарим. Не знам доколко се вижда. Съвсем малко в началото чух да коментирате това, че сега нуждата от уебсайт ще стане излишна. По-скоро беше това Златина по средата на разговора някъде, но има ли според вас такава тенденция? Каква би била новата алтернатива на сайтовете? Ние мисля, че го казахме, ама ако искате да го обобщим отново, Калуянски, искаш ли да го кажеш? Ще има ли алтернатива на сайтовете? Ще умрат ли сайтовете? Аз не мисля, че сайтовете ще умрат. Сайтовете ще се научат да си говорят изкуствен интелект. Така както сайтовете се научиха да си общуват с роботите, които сканират целия веб и екстрактват данни от него. Защото както преди години се наложи те да комуникират с Google и да описват нещата по тях, каква е цената, кой е рейтинг и всичко останало важно за един електронен магазин, така AI ще обхожда и веб-сайтовете. Но честно казано не мисля, че сайтовете ще изчезнат. По-скоро има други инструменти, за които ще им стане по-трудно. Защото ако трябва да си поръчам Uber през AI, най-вероятно бих си поръчал Uber през AI. Да. Защото няма нужда да отварям едно приложение и да се логвам, очаквам да мога да му кажа, т.е. моите креденшали, да свърши каквото трябва и да ми извика Uber. И да ми изпрати съобщение обратно, Uber ще дойде след 3 минути. Така че по-скоро за аповете имам малко притеснение. То дори не е притеснение, то е въпрос на удобство. Да. Ние като хора ще ползваме това, което ни е удобно. И ако една медия има риск да изчезне, защото е по-оптимизирана за такъв conversational, разговорен изкуствен интелект, подозирам, че там има повече проблем, докато за уебсайтовете не мисля. Добре. За финал? Аз не мога да си представя, че съвсем ще изчезнат, да могат да се трансформират в някаква друга форма, която е много по-упростена и много по-малко информация, да няма супер много неща на сайта и така нататък. Но много правилно каза, че AI ще се говори с сайтовете, те първа ще влиза рекламата вътре в AI. Така че тази част на мен ми е много интересна и това как ще промени, доколко
това, което ти рекламира, AI е най-доброто това, което търсиш. Разказвайки това, в мозъка ми се така една мисъл дойде към референция за филма Тя. Не знам дали се сещате. 2012-13 мисля, че е филма. Хърли? Да. Мина време, но дори там сега, сещайки се, да, всичко приложение нямаше, но компютрите бяха останали, макар и доста по-лимитирано, но бяха там. Така че няма да изкупя. Добре, ние ще благодарим и на Димитър Цонев и на Златина за включванията и че подсказваха някои неща. Още нещо. Забравяте едно, откъде AI ще получава езиков модел. Така ли чета правилно? Да. И обучение, абсолютно, да, не го забравяме. Аз мисля, че всъщност сайтовете остават супер важен източник за информацията на AI, защото иначе той няма откъде да се информира. Аз мисля, че така или че дискусията вече е тотално в друга посока, но мисля, че големите компании, които правят модели, те отдавна инвестират в надежни източници, тъй като дори те вече не смятат, че сайтовете са надежни източници, тъй като вече в тях има много генерирано съдържание. Да, и в един момент то ще стане даже метасъдържание. В смисъл бета на бетата и мета на метата. Наистина трябва да се ориентираме към финал. Първо искам да благодаря за гостоприемството и на Пейхолк и на Калуян лично, че сме тук. Мисля, че се получи хубава дискусията. Това ваше оптимизъм много така ме вдъхнови и мен. Пренесахте го, браво. Следващия четвъртък ще имаме по същото време дискусия пак с хора от журито на програмиране и на 26 март ще имаме дискусия за маркетинга. Със сигурност темата ще е отворена и ще има дискусии и в самото жури, не толкова публични, какво и как да променим. Но ще трябва да останем с оптимизма, надявам се. И ще очакваме с нетърпение регистрациите. Това е голямата новина. Регистрациите започват понеделник, 9 март в 12 часа на обяд, така че бъдете готови. И така, да започнем битката с AI. Пише. Добре. Благодарим. Или да имбрейснем AI. Да го ембрейснем, ще го прегърнем, ще се заобичаме и ще стават чудеса. Така като гледам, вече сме го направили тук. Да, ние тримата поне. Добре, и аз също, разбира се, така че не се отказвам. Да. Добре, благодаря ви отново. Беше страхотно и приятна вечер и на вас всички хора, които ни гледате. До нови срещи, до другия четвъртък. Чао, чао! Чао, чао! Чао!